Така започват всички разкази на родителите за поелите им по лошия път деца. Тя беше много мило, чувствително и кротко момиче. Седмици не мога да спя. Направи достатъчно, стига вече, успокой се. Напоследък съм много разсеян. Оценките ти са слаби. Някакъв проблем ли има? Не се притеснявай, ти ще се стегна. Когато си мислиш, че животът ти е перфектен, тогава съдбата намира начин да те убеди в противното. Ти, мене, искаш да ме прецакаш ли? Маги се! Ти се заключваш! Абе, еди пико, бягаш ли ми, бе? Конкретен отговор няма, само предположения.